Здравейте, аз съм Севджи Юбова, клиничен психолог и специалист по детско развитие. Темата, която ще ви представя, е свързана с значението на първата година за развитието на детето. Не случайно тази лекция се появява в навечерието на първата годинка и на онлайн училището за родители на Дечко БГ. Целта в тази лекция е да ви представя някои основни понятия, които са свързани с типичното детско развитие през тази възраст. Въпреки, че всяко дете следва своя индивидуален ход на развитие, съществува поредица от събития, които са предвидими и които се очаква да се случат. Уменията, с които бебетата се раждат и усвояват по време на своето развитие, се наричат показатели на развитие. Такива са първата усмивка, хващането, седенето без опора, първите стъпки. Освен, че тези умения и показатели за развитие се появяват в определена последователност, характерното за тях е, че с израстването и с възрастта те стават все по-сложни. Показателите за развитие могат да се групират според функцията си, според това, за което са предназначени, да изпълняват в така наречените функционални области. Такива функционални области са, например, моторната област, свързана с движенията, когнитивната или познавателната област, социално-емоционалната и говорната сфера, както и сферата, свързана с адаптивните умения на децата, навиците, свързани с самостоятелно справяне. Развитието на детето е пряко свързано и с количествени промени, които касаят растежа му. С израстването ще забележите, че във всяка възраст се наблюдават физически параметри и се появяват специфични умения, които много често родителите сравняват в разговори помежду си, свързани с техните деца. Искам да ви подчертая също така каква е разликата между типично и атипично развитие. Тоест разликата между развитие в норма и извън норма. Типично наричаме това развитие, при което развитието на детето не се отличава съществено от това на неговите връстници. Много често, когато се дава определение за това какво е атипично развитие, се казва, че има повече от един начин да се расте. Да, това е вярно и аз като специалист по рано детско развитие признавам, че няма две деца, чието развитие да си прилича и да съвпада на 100%. Въпреки това, терминът атипично развитие се използва при описанието на деца, чието развитие в значителна степен се различава от това на техните връстници, и чието развитие изостава спрямо очакваните показатели за развитие, в която и да е или във всичките области, функционални области, за които споменах. Моторика, емоционално-социално развитие, познавателна сфера, говор и умения за самообслужване. И така, не можем да говорим обаче за първата годинка, без да споменем един много важен етап, който я предшества. Това е пренаталният период, или така нареченият период преди раждането. Най-общо пренаталният период се разделя на три фази. Първата, това е първият триместър или първите три месеца. Втората фаза, втори триместър, т.е. второто тримесечие. И трети триместър, който обхваща до 3 месеца и половина до раждането. През първият триместър се случват много интересни неща. В началото, след оплождането, се произвеждат множество клетки, които съдържат молекула, наречена ДНК. ДНК е много важна, защото тя носи така наречените гени, които определят индивидуалните характеристики на всеки един човек. Още при самото оплождане става ясно дали бебето ще бъде момиче или момче. Но ние разбираме за това едва в края на първият триместър, или в началото на втория, и то не винаги с точност. През първият триместър се развива нервната система на плода, гастроинтестиналната система, т.е. стомашно-чревния тракт, гръбначният мозък, сетивата, сърцето, белите дробове. През тези три месеца започва да се формира лицето, ръцете, краката, пръстите на ръцете и краката започват да се движат. През този период плодът може да се усмихва, да суче, да преглъща. През втория триместър плодът продължава да расте на големина. По пръстчетата се появяват ногти, започва да расте коса.
появяват се миглите и веждите. Плодът може да смуче пръста си и да хълца. С стетоскоп може да бъде чуто сърцето му. В този период отваря очите си. През последните месеци от бременността плодът нараства още повече и става все по-подвижен, като тези движения се усещат и от хората отвън, дори могат да бъдат забелязани. Плодът реагира много бурно на звуци, особено на гласа на майка си. Вярно е, че прекарва по-голяма част от времето си в сън, но в края на бременността прекарва все повече време и в будност и започва да се подготвя за раждането, като се намества по специален начин и заема специална поза. Това, което ви казах за пренаталния период, е изключително важно, защото е свидетелство за това, че бебетата се появяват на този свят не съвсем безпомощни, а подготвени за всичко, което ги очаква. Първите викове на детето при раждането са признак за кризисен момент. Това е първата криза в живота на човека. Кризата на раждането. През първите 3 месеца след раждането, най-важното за бебето е да се чувства комфортно, в безопасност и сигурност. Майката, таткото или лицето, което се грижи за него, се свързва с детето, като отговаря на неговите сигнали и му предоставя любов и комфорт, за да се формира сигурна привързаност. Още преди раждането децата могат да комуникират, могат да усещат, правят това и непосредствено след раждането. Те са изключително социални и комуникативни, въпреки че не могат все още да говорят. Почът на новороденото е един от начините за комуникация и има пикове, в които, т.е. периоди във времето, в които този плач става много силен, много интензивен и се смятат, че това е около 6-та седмица след раждането. Труден е за изтърпяване от по-голяма част от родителите, но запомнете това, което ви казах преди малко, че плачът всъщност е начин на комуникация и е важно родителите да реагират и да открият причините, а не да оставят бебето да плаче. Запомнете във връзка с плача, че всяко бебе е различно, но средно всички бебета плачат до около 3 часа на ден. Поне 3 дни в седмицата, като този период на плач продължава от 3 седмици до 3 месеца непосредствено след раждането. През следващите 3 месеца, от 3-я до 6-я месец, бебетата се учат да контролират тялото си, могат да се обръщат, могат да се надигат на лакти, могат да седят с опора и обичат да следят любимите си хора. Използват ръцете си, пръстите и устата си, за да изследват света, много често и краката си. Общуват с звуци, с движения, общуват също и чрез мимики на удоволствие или на неудоволствие. Те започват през този период да свикват с дневният режим. Разбират, че когато угасите осветлението, е време за сън. От 6-я до 9-я месец започват да се развиват психични процеси като мисленето. Работят усилено, за да комуникират по-успешно с вас. Показват гнева си, показват неудоволствието си, също показват щастието си. Започват да показват темперамента си, харесват им срещите с нови хора, но имат нужда да останат и насаме. Движат се много или пък някои от бебетата предпочитат да седят и просто да наблюдават какво се случва. Тоест в този възрастов период наистина проявяват части от темперамента си. Това, което ви казах във връзка с психичните процеси, да, те наистина се учат да мислят и да търсят решения на различни задачи. Например, търсят с поглед играчка, когато тя падне и следят какво ще направят родителите. Дали ще вземат играчката и ще я подадат. И могат да започнат да извършат това действие не веднъж, само и само, за да видят дали същото действие ще се повтори. За да разберат дали в друга ситуация могат да използват наученото умение. Важен момент през този възрастов период от 6-я до 9-я месец е
нощният сън. Повечето доносени бебета в тази възраст не се будят през нощта, но не при всички е така. Изключително важно е на този етап да обърнете внимание върху дневният режим на детето, не толкова като спазване на разписание по часове, а по-скоро като ритъм и по-скоро като баланс и редуване на почивка, храна, сън и игра. Тоест почивка, хранене и игра. В почивката да влиза и съня. През този възрастов период се появява много интересен феномен, който е свързан с повишаване на тревогата при бебето. Ние наричаме този феномен тревожност, свързана с раздяла или сепарационна тревожност. Този феномен се появява в хода на развитието, нормално около 6-7 месец и достига пика си около 15-месечна възраст, като намалява и изчезва до 3-4, а в някои случаи се задържа и до 6-7 годишна възраст. Тревожността, свързана с раздяла, е свързана с умението за изграждане на доверие и недоверие към света, с разбирането на това, че основната фигура в живота на детето, на бебето, майката или бащата, или въобще човека, който се грижи за него, може по някаква причина да го няма. Вие може да сте в кухнята, може да сте отшли да си вземете душ или да сте решили да отскочите до работното си място, но колкото и за кратко да е това, при бебето няма идея за това къде сте и вашето изчезване, дори и за кратко, означава, че вие сте изчезнали от неговия свят. Много често родителите съобщават, че в този възрастов период те сякаш не искат да бъдат оставени, трудно се разделят, не искат да се срещат и с други хора, които са извън семейството, например. Това е важно, т.е. сепарационната тревожност така иначе се появява, но при някои деца не е толкова силно изразена. В следващия възрастов период, от 9 до 12 месечна възраст, бебетата разбират много повече думи, отколкото могат да кажат. Могат да пълзят много бързо, ако пълзят. Могат да се изправят. Могат също да се опитват да правят своите първи крачки, като ги водите за ръка или дори да проходят вече, да вървят самостоятелно. Те осъзнават, че обектите, че предметите съществуват, дори когато не ги виждат. Могат да се разплачат, ако дори за кратко излезете от стаята. Те знаят, че сте там, някъде в коридора и чрез плача си знаят, че вие можете да се върнете при тях. Това не е манипулация, това по-скоро е познание. И в този възрастов период много често родителите казват, че децата сякаш ги манипулират с плача си. В този възрастов период, малко преди годинката, ще ви направи впечатление, че времето за игра се е увеличило, че бебетата много обичат да играят, като повтарят едни и същи действия. Това им помага да учат и да развиват паметта си, така че те не скучаят, като правят едно и също нещо по безброй пъти. В края на първата годинка следва и втората криза, много скоро, след кризата на раждането. Кризата на първата година може да бъде забелязана най-често като афективни реакции, като тогава, когато детето се среща с някакво препятствие. Причината за появата на тези афективни пристъпи или реакции в някои случаи се обяснява с нестабилността на мозъчните процеси, защото в този възрастов период детето овладява едновременно два много сложни процеса, като ходенето и речта. В други случаи обаче кризата на първата година се обяснява и с идеята за това, че то започва да тества границите, т.е. проверява докъде може да стигне, докъде може да върви, какво може да направи. И много често, например, деца, които са проходили в тази възраст, ако паднат или ако се ударят, за кратко спират тези прояви на моторни умения,
докато дойде някакъв по-стабилен период. В кризата на първата годинка може да чуете, че изведнъж децата сякаш са спрели да говорят, сякаш са спрели да вървят. Тоест умения, които са се появили, по някакъв начин са спрели да се появяват. Но желателно е в този период развитието да се проследи, да се мониторира, за да е сигурно, че това е просто част от, от кризата на първата годинка. Това спиране не трябва да е, този стоп на уменията не трябва да е повече от месец, месец и половина, максимум два. В противен случай може да се, да се касае за проблем въобще в развитието и да се да има нужда самото дете и семейството от по-специална оценка. Кризата на първата година, както ви казах, тя е много важна и тя е необходима за детето, за да може да премине в следващия възрастов период. Много често родителите в края на първата годинка започват да съобщават за различни проблеми, свързани с поведението на детето. Искам да ви успокоя, че на всеки 3 до 9 минути на вас така или иначе ви се налага да се справяте с проблемно поведение и най-вероятно имате програма, която автоматично се активира. Нормално е за тази възраст, както споменах преди малко, децата изследват границите. Три основни принципа трябва да ви водят тогава, когато става въпрос за поведение. Трябва да сте последователни, трябва да сте ясни по отношение на това, което искате от детето си и трябва да запазите спокойствие. Тъй като за да може децата да растат и да се развиват и да разгърнат своя потенциал, те имат нужда да се чувстват в безопасност, т.е. да не бъдат заплашвани. Те трябва да усещат, че са специални и трябва да се чувстват сигурни по отношение на очакванията си от средата, по отношение на очакванията си спрямо вас. Но в същото време, както разбирате, те имат нужда и от правила, т.е. от баланс между свобода и граници. Пак искам да ви повторя последователност, яснота и спокойствие. Тази лекция беше уводна и предстоят лекции, които са свързани с всяко от функционалните области, които ви изброих. Лекции свързани с моторната област, с познавателните умения, с емоционално-социалната сфера, с говора, с уменията и навиците, които се случват през първата годинка. И ако имате специални интереси, свързани с някои от тези области на развитие, въобще детското развитие, можете да използвате формата за контакти към онлайн училището на Дечко.бг и да задавате въпроси по тези теми. Искам в оставащото време да отговоря на някои от въпросите, които сте ми изпратили. Те са много интересни и определено са в тази възраст, за която е лекцията. Въпрос от Надя. Здравейте, имам въпрос относно приспиването. Ние все още заспиваме на ръце с люлене и пене. Остави ли я в кривачето, се обръща по корем, забива нос във възглавницата и почва да реве и да се дере. Не мога да оставя да плаче, тъй като имахме пъпна херния и лекарката каза да внимаваме, да ние оставяме да плаче. Вече обаче е 8 кг и започва доста да натежава, като я нося по-дълго време. Надя, въпреки че не пишеш на каква възраст е дъщеря ти, искам да кажа нещо във връзка с съня при децата. Дневният режим и въобще нощният сън и заспиването в кривачето започват да стават все по-възможни и по-постижими след 6-я, след 9-ят месец от раждането. Тогава в някои случаи родителите спират нощното хранене и виждат, че децата спят все по-дълго време през нощта. Във връзка с приспиването много е индивидуално. Всяко бебе има различен ритуал за заспиване. Някои обичат да бъдат люлейни, както пишеш ти, други обичат да им се пее. Някои обичат комбинация от тези неща или заспиване, примерно с залагалка.
В някои случаи дори родителите прибягват до даването на шише с мляко и така го оставят, но искам да ви предупредя, че има много сериозен риск от аспирация и не го правете. Това, което аз мога да те посъветвам е да се консултираш с твоята лекарка във връзка с тази пъпна херния, която имате. Дали е възможно да започнете да правите така наречен тренинг за умения за заспиване. Какво се има предвид по тренинг за умения за заспиване? Става въпрос за оставяне на бебето, трениране на бебето, като се оставя в креватчето за определен период от време. Естествено, не трябва да се оставя безкрайно да плаче, но това, което мога да кажа е, че допустимото време за плач, ако бебето не се успокои само, са 2 до 3 минути. Но това ти го казвам само ако лекарката прецени, че това може да бъде направено във връзка с пъпната херния, която посочваш. Тренингът за оставяне на бебето в креватчето включва постепенно увеличаване на времето. Тоест, то трябва да може да свикне, че така или иначе в времето за сън, то ще прекарва в креватчето си и ще бъде оставено. Това става постепенно и понякога е много трудно. Ако твоето бебе все още не е готово да започне такъв тип тренинг, може би това трябва да се отложи на по-късен етап. Знам, че е неудобство във връзка с тежестта, но искам да ти кажа, че това е един от най-красивите периоди от развитието на децата, първата годинка, в която все още можем да ги носим много дълго време на ръце и те имат нужда и ни показват, че искат всъщност да го правим. Ако имаш допълнителни въпроси, ще се радвам да пишеш. Благодаря ти за темата, която постави. Таня Лисева, моите въпроси са два. Как да се справям с проявите на капризно поведение, викове, нежелание да спре да прави нещо видимо опасно или нежелателно, без непременно да използвам строго не и отказ? Как да стимулирам интерес към съзидателни, а не бурни или разрушителни игри? Задачата ми често се осложнява от буйната намеса на по-голямото ми дете. Може би е добре да спомена, че възрастта на малкото ми дете е почти 11 месеца. Таня, благодаря ти за въпросите. Така наречените прояви на капризно поведение всъщност са свързани с учене и с изпитване на това докъде са границите и докъде може да стигне. Един от моите въпроси, които много често задавам във връзка с видимо опасно или нежелателно поведение е дали детето търси погледа, когато се изправи пред нещо ново и дали очаква от майката или от бащата потвърждение да продължи напред във връзка с изследването на тази опасна ситуация. Използването на не винаги е най-удачният вариант по отношение на деца. Имам усещането като специалист и като родител, че в някаква степен децата са имунизирани и не чуват това не, освен случаите, в които те го казват. Моят съвет към тебе е да структурираш твоите забележки към детето си, вместо не, например, да кажеш какво искаш детето ти да направи, като, например, спри, ела тук, седни, остави го, т.е. да си много ясна и да си много последователна в това, което правиш. В началото ще бъде трудно, ако си свикнала да казваш не и да поставяш забрани и откази, но в последствие това нещо може да се овладее и да се научи. Това, което казах, основните принципи, яснота и спокойствие и твърдост при изискването на определени правила. Относно това как да се стимулира интереса към съзидателни, а не бурни или разрушителни игри, тук е много индивидуално какво всъщност е нивото на развитие на детето, от какви точно игри се интересува, но едно от основните неща, които правят децата, е да разрушават играчките, като всъщност те по този начин разбират как функционират, как работят и въобще по този начин
добиват понятие за това как работи света. В темата за развитието на когнитивната сфера ще бъдат включени различни, идеи за това как да се стимулира развитието и, да, и ще бъдат дадени определени насоки за игри. Това, което мога да кажа за възрастта от 11 месеца и специално информацията, която ти даваш за разрушителните игри, е да се дават играчки, които са свързани с... които могат да бъдат чупени и след това да бъдат поправени. Тоест, частите да водят до едно цяло. Има такив, има такива стартови, начални строители. Също в тази възраст са подходящи така наречените сортери, които са свързани с овладяване на геометрични форми, освен с разрушаване и с разделяне на части, с сортиране по цвят и по форма. Благодаря ти за въпросите. Таня Белчева, интересуваме дали наистина е доказано, че колкото повече думи чуе едно дете до една годинка, толкова по-интелигентно ще стане след това. Добре ли е за детето до една годинка да го оставяме само и да се стремим да го научим на самостоятелност или е по-добре да не го оставяме без компания и занимавки? Кога трябва да започнем да показваме и негативните емоции на детето, а не винаги да тушираме отрицателните емоции? Благодаря. Таня, много интересен въпрос, много интересни въпроси. Да, много е важно на детето да се говори, така то ще чува много повече думи. Известно е, че децата през първата годинка са едни от най-добрите слушатели и това по какъв начин се учат и ученето на един език започва не в училище, а още и непосредствено след раждането. Има теории, че това става дори пренатално. Една от тези теории е свързана с факта, че още в края на първата си годинка те различават своя роден език и се ориентират към хората, които говорят на техният майчин език, ако попаднат в чуждоязикова среда. Добре е понякога детето да бъде оставено само, стига то да иска и да има желание за това и да издържа. Децата имат нужда от такъв тип почивка, от време през което да са сами, да разглеждат, време през което телевизора да е изключен, музиката да е изключена, време в което да изучават себе си, ако щеш и въобще околната среда около тях. Относно това, кога трябва да започнем да показваме негативните емоции на детето, това не е добре да се случва през първата годинка, защото все още емоционалният контрол не е толкова силен и изключително индивидуално е и свързано с нещо, което ние наричаме емоционална интелигентност. Относно емоциите ще има специална лекция в сферата, която касае емоционално-социалното развитие и там ще засегнем, ще засегна темата за точно за развитието на емоционалната интелигентност. Благодаря ти за въпросите. Имаме въпроси от една баба, Надежда, която ни пише: моята внучка е само на 7 месеца. Имам усещането, че ни манипулира. Възможно ли е това? Колко е оптималното време за игра с нея и трябва ли да има периоди, в които да оставаме сама да се занимава с нещо си? Не иска за минутка да остане сама. Надежда, това, което казваше, е нормално и искам да те уверя, че в никакъв случай не ви манипулира. Но тя се е научила, че в мига, в който вие излезете от стаята, напуснете и тя не ви вижда, тя може да ви извика чрез плача си. Това, което казах по време на лекцията, във връзка с един феномен, който се развива точно на 6-месечна възраст, започва да се развива тогава, е така наречената тревожност, свързана с раздяла. Изключително важно е да откликнете на плача на бебето в този възрастов период, за да може тази привързаност, която се е формирала между вас, да се затвърди и
бебето да има доверие към света. Да, това, което казах преди малко и във връзка с предният въпрос, трябва да има периоди, в които бебето да се оставя само, да се занимава, като това време за игра не трябва да е повече от 5-10 минути, но само не означава без надзор. В никакъв случай. Благодаря ти за въпросите. Ралица Иванова. Малката ми принцеса стана на 6 месеца. Както всички родители и при нас проблема с съня е основен, тъй като това натоварва както психиката на самото бебе, така и нашата. От преди месец нашето ангелче спи през нощта по 1 час. След това започва да плаче, храним се, играем, пак заспиваме, но съвсем за кратко. Това не е пълноценна почивка, как ще порасне като не спи. Искам да споделя и още нещо, когато я оставим при бабите и тя не мрънка, не хленчи, а напротив спи и се държи чудесно, а при нас още от мига, в който ме види, започва да мрънка и ръмжи, сякаш иска да ми се оплаче от нещо. Но не я разбирам. Идея нямам в какъв възрастов период трябва да се започне с изграждането на режим, включваш време за ядене, спане, игра и туалет. Ще ми е интересно да чуя вашето професионално мнение. Ралица, благодаря ти. Наистина се оказва, че проблема с съня е основен във възрастта между 6 и 9 месеца. Определено това е възрастта, в която родителите започват да търсят и да се ориентират към дневен режим на бебето. Голяма част от бебетата спират да се хранят по това време през нощта, но разбирам, че при вас има такова хранене и че всъщност нощта се е превърнала в ден, защото играете и заспивате едва след това. Но съвсем за кратко. Тоест цикълът на съня съвсем се и на бодърстване се е объркал. Лично моят съвет към теб е да направиш консултация с педиатър, за да си сигурна, че причините за недостатъчния сън не са медицински. Това, което мога да кажа за съня през този възрастов период е, че той трябва да бъде от порядъка на 14 часа за 24 часа. Минимум нощният сън трябва да бъде между 5 и 6 часа. И ако това нещо не се случва, е задължително да бъде направена консултация с специалист. Във връзка с проблемите с съня, бих искала да ти препоръчам една книга, която вече е преведена на български. Тя се казва «Най-щастливото бебе в квартала» и е на доктор Харп. Там има много полезни съвети и много интересна техника във връзка с приспиването на бебетата. Надявам се, че ще ви бъде полезна. Благодаря ви за въпросите. Радвам се, че бяхме заедно и се надявам да имате интереси към следващите лекции, свързани с развитието на бебето през първата годинка. Благодаря ви и спокойна вечер!